Здравейте, твичери! Днес ще говорим за Twitch Fishing боксовете. Какво ново има при тях, какви награди, а за тези от вас, които не знаят какво е Twitch Fishing бокса, ще го разясня от нулата. Twitch Fishing боксовете са направени предимно за хищници. И за всеки вид хищник има ясно специализирана кутия, а пък за тези, които са миксирани, има миксирани кутии. Има кутии за щука, кефал, пастърва, костур, бяла риба, миксирана кутия, изобщо за всякакъв вид морски риболов, изобщо за всякакъв вид риба, която може да се сетите и която ви е атрактивна и искате да ловите. Също така има и миксирани кутии, които са миксирани за всички видове риба. Накратко, какъв е бонуса, ако си вземете кутия, не си купувате примамките една по една. Първо за начинаещите това е голямо облегчение, докато се лутат. В кутиите има примамки, които слизат от дъното като силиконите, воблери, които улавят средния слой, и повърхностни приманки, които улавят горния. Тоест с една кутия вие може да стартирате риболова и да ловите каквото си поискате. Другото, което е, кутиите са проектирани така, събирам приманки от различни цветове, различни марки, изкупувам доста приманки, които държа при мен на склад, за да имам най-доброто в кутиите и да имам от най-хубавите цветове в кутиите. Тоест подбрани, селектирани приманки лично от мен, които свършват най-бързо в България, ги има в Twitch Fishing боксовете. Такива, например, само секунда да ви покажа. Jackson Deadfault и Troll Tuna българския цвят. BG Color, който го няма от месеци, само аз го имам. И го слагам в пастърговите кутии. Кутиите са перфектни за рожден ден, за имен ден, за коледен подарък, за годишнина. Изобщо поръчвали са ми кутии за всякакви видове поводи. Един от най-идеалните подаръци, който може да зарадвате, е един рибар. Какво по-готино за един спинингист от това, вместо да му купите дезодорант, чорапи, въпреки че има и Twitch Fishing чорапи, на които съм сигурен, че някои хора и фенове на канала биха се зарадвали. Има два вида кутии, едната е от 50 лева, другата е от 100 лева. Сега ще разгледаме какво има във всички кутии, които съм приготвил тук, но общо взето има основните видове примамки – силикони, воблери и блесни. Съдържанието на кутията винаги надхвърля нейната стойност. Както казах, има и стикер, а сега ще ви кажа и каква е голямата изненада. От този клип до нова година във всяка кутия ще има подарък, хора. Подарък, хора. Ето какво представлява подаръка. Това е подарък силикон на Savage Gear. Тук съм се запасил така, че да има подаръци за всички. Кутия има късметче. Преди късметчетата бяха дървени, но не смогвам да режа толкова дърва. А и все пак идва зимния сезон и дядото трябва все пак да се топли с нещо. Не може да му режа дървата за късметчета, затова направих тези късметчета. Нека силата бъде с теб и подаръка тук е минус 10%. Това ви е за целия сайт за винаги. Тоест имате минус 10% на всичко. Минус 10% на GoPro, минус 10% на DJI, които са в сайта, на дрон 3000 лева, 10% са си 300 лева. Дори и в Технополис няма така отстъпка на черен петък на DJI. Както и на всички рибарски тъкъни, хендмейд примамки, общо взето на целия сайт и което ви е перманентно, така ви остава в сайта. Това ще са една десета от късмети. Забравих да кажа, че има 1000 късметчета. И 80% от тях са печеливши. Аз специално до нова година ще слагам само печеливши. Т.е. няма да има такива, които нямат нищо. Другия подарък е Rotex Spinner. Един съвет от Стоичков как се ловиш тука. Примамка и давай! Потърсих професионална помощ от тези късмети. Част от тях сте писали вие, другите ги е писал копирайтер, мой със студент, който наистина играта с думите е брутален. Може да видите линка към неговия образцов блог тук долу. Пише и съвременни поеми. Изобщо много добър с играта на думите, много се изкефих, затова го потърсих лично него. Ги наградите. Това всичко е за вас. Rotex Spinner, имате подарък Канибал, имате подарък 10% перманентна отстъпка. Както винаги, тук има древен шрифт. Подаръка си го получавате при следващата поръчка, на която стойността е над 10 лева. Кодът ще бъде еднократен, трябва да го въведете в сайта. Виждате поленцето тук долу, въвеждате кода, когато направите поръчка за над 10 лева, въвеждате този код на сайта и този подарък автоматично ви идва безплатен. Същото важи и за Rotex Spinner, ако ви се падне късметче с Rotex Spinner. Нека силата на слуката бъде с теб, това е писано на някой от вас. При минус това ще се пада най-рядко, при минус 10% поръчвате си, въвеждате код, трябва да сте регистриран в сайта и съответно вече имате 10% на всичко от сайта. Forever! Forever! Проблеми с техниката. Килера е станал малко по-тесен, помежду другото ще има отделен клип за килера. Килера е изцяло реновиран. Тук имам изненади, които трябва да ви покажа, но още съвсем не е готово, заради това няма да ви го показвам сега в отделен клип. Как изглежда старият килер, може да видите видеото тук или да потърсите долу линк в описанието как изглежда стария килер. Ако пасажът е пасивен, планачите е пъклен.
Виждате играта на думи с Ивен и Клен. Абе, изобщо много яки късмети има и много яки изненади. Сега да ви покажа какво има в готовите кутии. След това ще направим една, две, три заедно да видите. Тази кутия е от 50 лева штукарска. Тя е за подарък от Facebook играта. Така че като ако си поръчвате кутии, пазете си кутиите или не ги пазете, ами поне ги снимайте да ги имате на снимка. Защото във Facebook често пускам игра. Пускам игра, в която трябва да си споделите кутията отдолу в коментарите и един от вас печели пак кутия. В случая в тази игра спечелиха един колега и една колежка, която беше купила подарък за мъжа си и след това спечели един силикон, така че да го изненадат. Какво има тука? Twitch Minnow, Fish, два Rotex спинера, един Fire Tiger, един златист, канибал с G-глава монтиран, принципно ги слагам не монтиран и в случая съм го монтирал, и стикер. Това са вашите 1000 късмета, така че пожелавам ви успех с кутиите, да но имате късмети от целите 10%, Rotex Spinner или Cannibal. До нова година, всеки ден ще е дървен петък, пичове, и всеки поръчал кутия ще печели по нещо. Така е, сега отиваме да разгледаме кутиите на спокойствие. Сега правя една кутия по поръчка, в която ми е казано да няма абсолютно никакви силикони. Сега ще ви покажа какво съм приготвил да сложа тук. В случая иска една голяма кутия штука за 100 лева с по-едри примамки, затова съм приготвил Pointer 100 и Pointer 130. Japan Shot, виждате колко як цвят е този, и American Shot, също брутален цвят. 3D Roach, много яка примамка, която съм имал успех на нея. Deadfall си поръча той. Поръча си една штукарска голяма и една микс голяма кутия за 100 лева, която е половината е 50% штука, 50% кефал. И ми каза всъщност кои примамки има, за да не слагам и него. Може да го пишете в коментар, като поръчите на сайта twitchfishing.com. Може да кажете какви са ви изискванията за кутията. Ето какво има в морската кутия. Предим са примамки на Savage Gear. Това е Panic Prea. Panic Prea версия 2. Много добра примамка, далечна дистанция. Това са така наречените игли, имитират малки заргани или морски змиорчици. Общо взето съм се постарал да има всякакви примамки повърхностни, такива, които газят на плитко, джигове, с които да слизате за дъното, и различни размери от 10 см до такива, които са по 17-18 см. Различни цветове и за през деня, и за вечерта. Тук имате 6 примамки, това доскоро беше невъзможно за морето, поне 2 воблера струваха 100 кинта. Благодарение на Savage Gear може да имате качествени примамки на достъпна цена. Има си и стикер на Лефер. И както ви казах, във всяка кутия има подаръци до нова година. След нова година пускам и такива, които са само късметчета, без награди. Отваряме Savage бокса, хора, в него има само примамки на Savage Gear, подарък силиконче, стикер, тези стикери помежду другото са много издържливи, издържат и на сняг, и на дъжд, и на всичко, така че може да си ги лепите и по колите също. Rotex пиначе, Gravity Crank на този за Big 2, доста добри штуки, може да сте гледали видеото, ако не сте го вижте долу в коментарите или изчакайте на края на клипа. 4Play е една от добрите примамки на Savage Gear. Smash Tail. The Bush, също много добра примамка, и пак съм взел най-готините цветове от The Bush са при мене, Fire Tiger. Волфрамова блесна, която слиза по-надълбоко, когато штуките са по-надолу, по-низко, както е в случая сега в студа и са легнали долу, плътно до дъното. И силикони с джиглави съответно. Хайде, преминаваме към следващата. Следващата е кефалската кутия, пичо. Кефалската кутия, примамките са дребни и изглежда по-малко. Power Tailче, което става и за кефал, и за костури, и за пастърви, също въжи за Rotex спинера. Главички 1 и 2 грама, които може да тътрите по дъното. Кефалите доста обичат силиконите, особено през студените месеци. Така зверски клопат и клатушките, и това не е за пренебрегване като примамка. Кранкчета, насекоми, които падат и потъват леко бавно, също ги предизвикват, особено големите. Ярко зеленото направо ги избива, поне това показва моят опит до сега. Златист кранк, E39 екскаватор, който е доста добър. И Daniel, данчето направо ги пук. Штука изяжда слънчак, един от най-яките стикери. Подарък още една блесна. Тук вече има такъв Rotex спинер, само че четвърти номер. Клатушка. Силикон с G-глава. Fish Black Minnow, доста як лимитиран цвят само за франсетата. Lucky Craft Pointer 100. Twitch Minnow 80. Цвят костур.
И още една блесна, този път петица златно с черно. Тази работи доста добре, както и този дъбуш. Този дъбуш е доста успешен, особено това кафениковото и зелениковото. Както ви показах, и другия, който е Fire Tiger, също е много добър. Отваряме пастървата кутия, пичове. Силиконите на Пепи Лаков, шампиона по пастърва. Много подходящи за риболов на американска и балканска пастърва. Тя ги слагам почти във всяка кутия, има червяци, има и камоли. Mayfly също добра комбинация, съответно с куки. Тук имаме First Order, тази примамка помага за далечно замятане. Това е BG Color Troll Tune. Също както при кефалската имаме Power Tail. Power Tail, както ви казах, е универсална примамка. Той е и за костур, и за кефал, и за пастърва. Тази малка рибка просто ги водява. Fish Black Minnow, доказали се при едри пастърви. Малка въртележка. Малка въртележка и нимфа, която може да тътрите по дъното или държите горе, с, като потупвате с върха, също предизвиква атаки. Всякакви примамки, които съм си подготвил за правене на кутии. Тук виждате от блесните на Яре, някои от тях ги няма на сайт, а са специално взети с цел за направа за кутии. Ето с тази ги тупах последния път платените американки. Общо взето разработени цветове, които работят не само при мен, ами при колеги. Ако искате да изненадате някой с Twitch Fishing Box, може да го поръчате на twitchfishing.com. Ако пък не знаете какъв бокс да изберете, защото доста често ми се е случвало да ме питат жени, аз не знам какви риби лови, то се почва едно снимане на тъкъмите на мъжа и пращане на снимки да видя горе-долу, да се ориентирам какъв вид риболов практикувам. Кува и след това да се получи изненадата. Благодаря на всички, които пазарувате от twitchfishing.com, които помагате за развиването на този канал, които помагате да зарибяваме и помагате, за да мога и аз да помагам. Здравейте, твичери! Аз съм Иво, изпечелих въдицата и макарата от giveaway в клипчето Силикон срещу жива стръв. Ето ги и тях. Рон Томсън въдичка, макара Шимано Сиена и любимия ми стикер. Благодаря ти, Мишо, за уникалния подарък. На всички членове в YouTube, на всички членове в Facebook, тези, които лайкват, тези, които не анлайкват, за тези, които помагат, за тези, които са се абонирали, за тези, които сега ще се абонират, за тези, които сега ще ударят лайк или анлайк, за тези, които са изгледали клипа без да губят нито една секунда от него, честито, защото вече сигурно са намерили тайния код и са отишли да поръчат една кутия, която ще им излезе безплатно с безплатна доставка. А на тези от вас, които скипват, ви препоръчвам да гледате клиповете внимателно, защото слагам тайни кодове, които може да въведете в сайта, съответно на съответния продукт и да спечелите този продукт безплатно. Вече съм дигнал левела на тайните кодове, така че слагам частици, думички, буквички или само по една буква на различни, примерно през минута-две, така че да ви затрудня максимално много и само най-наблюдателните да могат да спечелят. Весели празници, обичайте се и бъдете здрави!